Почваме веднага разговора. В студиото е бившият министър на вътрешните работи и бивш председател на ДАНС Цветлин Йовчев. Здравейте. Здравейте, добър вечер. Всичко това, което се случва в света през последните 2-3 седмици, ме накара отново да ви покажа, защото правите изключително интересни, според мен, анализи. Да започнем обаче от там, тъй като дълго време оглавявахте контрразузнаването. Смятате ли, че България в момента е плацдарм на хибридна война между Изтока и Запада? Така да започнем разговора. България, както и всички европейски държави, в момента са плацдарм на информационна война, включително в определени етапи и хибридна война, която се води между Русия и Съединените щати. Така че отговорът ми е да. Считам. Сега да използвам и друг факт, тъй като контрразузнаването това е да се ловят чужди шпиони на територията на България. Гледайки всичко това, което се случи в Великобритания, сагата около Скрипал и неговото и покушението, смятате ли, че става въпрос за руска намеса? Аз задавах този въпрос на Кирчо Киров в началото на предаването. Той каза, че това е пиар, това е активно мероприятие срещу Русия. Вие как ще погледнете на тази атака? Аз мисля, че няма достатъчно информация към момента, за да направим категорични изводи в тази посока. Възможно е както за това да стои Русия и могат да се намерят достатъчно сериозни аргументи за това, въпреки че има доста твърдение, че Путин не би имал интерес в този момент, може да се развие обратната теза. Но също така има достатъчно много аргументи за противниците на тази теза. Така че по-скоро според мен трябва да разгледаме всичко това, което се случва в един друг контекст. Първо, за мен няма съмнение, че зад тази атака стои държава. Защото буквално няколко са държавите, които са в състояние да набавят такова вещество, ако наистина това е веществото. Както и да планират и да проведат такава операция. Или, ако не е държава, това са изключително влиятелни групи в рамките на една от такава държава, която може да си позволи това нещо. И като ефект от това, без да можем да кажем към момента дали това е крайната цел, това ще доведе до изключително обостряне на отношенията, обостряне на конфликта Русия-НАТО. Тоест, ние навлизаме в момента в една изключително сериозна геополитическа криза. И това изисква много бързи реакции, включително и в нашата страна. Сега, като казвате и в нашата страна, между другото, тук един нюанс да вкараме, защо и така ви задавам въпрос, защото като началник на контрразузнаването, вие сте работили по руско направление, т.е. противодействие на руска агентура в нашата държава. Имаше един твит, който Екатерина Захариева адресира, дори вкара Борис Джонсон, тя го адресира като до Борис Джонсон, в който твит каза: България стои до своя съюзник Обединеното кралство. Използването на отровни химикали е незаконно и трябва да бъде осъдено по най-категоричния възможен начин. Борис Джонсон, да припомня, че само ден след това каза, Владимир Путин е наредил атаката срещу Скрипала в Великобритания. Това, според вас, добре балансирана позиция ли е от България с оглед на мерките, които вие препоръчвате? Да ви кажа честно, аз мисля, че все още няма решение на Министерски съвет каква трябва да бъде българската позиция по въпроса. Ако трябва веднага, ако трябваше и беше необходимо да се изрази позиция, да, по принцип ние трябва категорично да осъдим такива атаки, без да ги адресираме, тъй като, както вече казах, няма достатъчно информация. Според мен по-скоро ще класифицирам тая реакция като странна. Защото аз лично не мога да намеря аргументи сериозни. Подозирам, че това е метафора на глупост. Вие казвате така, да кажем странна. И ще ви кажа защо аз не мога да намеря сериозни аргументи, които, ако вие можете да ми помогнете, какво би спечелила България от една такава реакция в социалните мрежи. И то особено ден преди президентските избори в Русия, пък и в Твитър надали се прави дипломация. Значи, вижте, като цяло... Тръмп поволнява в Твитър, ама Екатерина Захарева може би все още, да кажем, не е стигнала точно на това ниво, надявам се. Значи, по-скоро, вижте, кризата е изключително сериозна в момента. И аз се надявам, предполагам, че министър-председател вече е поставил задачи на службите да съберат необходимата информация и в най-скоро време ще свика
съвета по сигурност към Министерски съвет, за да се обсъди ситуацията и се планират мерки. Защото това нещо, което се случва, ще рефлектира в няколко възможни области. Значи ние имаме поне няколко проекта, поне декларирани от правителството, които считаме, че не можем да реализираме без, да кажем, поне добро намерение от страна на Русия. Едното е отклонението на Турски поток. Газовия хъб. Другото е ядрената централа. Ядрената централа. Балканския проект. Точно така. Тоест, подобна нервна реакция не съдейства за... Не знам как ще реагира Турция в цялата история. Турция? Нямаме още реакция в момента и на официална реакция на Европейския съюз. И в една такава ситуация ние трябва доста бързо, защото една такава криза ще рефлектира навсякъде, да се ориентираме, да се изградят съответно прогнози за това, какво може да очакваме да се случи сценариите и на основата на това се предприемат съответните мерки. Ако бяхте сега председател на ДАНС и ви беше поискан доклад за участие в консултативния съвет за най-големите опасности пред националната сигурност, какво бихте написали в него? Аз не разполагам с информацията, която разполагат колегите ми. Ако съдя по, да кажем, относително повърхностните ми в момента наблюдения от това, което чета по медиите. Не се подценявайте само. Не. Няколко неща обаче бих акцентирал. В контраразузнавателен аспект две направления, изключително важни. Това е Русия и това е Турция. И наблюдение върху Близки изток. По отношение на контратероризма бих акцентирал върху джихадистските терористични организации и по-скоро фокус в България върху възможностите за радикализация на определени групи от българското население. И някои цигански гетали имате предвид? Включително. Включително циганските гета и тези, които са българо-мохамеданските общности. Изключителен фокус в момента трябва да има там. По отношение на критичните инфраструктури, като че ли най-голям фокус в момента трябва да бъде енергетиката. ЧЕС. ЧЕС опасност ли е за националната сигурност? ЧЕС сама по себе си не е опасна за националната сигурност. Но електроразпределението като функция, като дейност е от критично значение за националната сигурност. И от тази гледна точка тя би трябвало да бъде наблюдавана, защото ако се наруши тази функция, пряко и косвено могат да настъпят изключително сериозни вреди. Има три основни области, които имат междусекторни зависимости с всички останали. Това са енергетиката, транспорта и комуникациите. Не случайно съоръженията, които са за електроразпределение, са критични структури, критични инфраструктури, както национални, така и европейски. Така че от тази гледна точка абсолютно без съмнение, че препродаването на ЧЕС в момента би трябвало да бъде в фокуса и да се изследва ще настъпят ли рискове и заплахи за националната сигурност. Смятате ли, че капиталите, които биха стояли зад подобна сделка, ако държавата не участва в тази сделка, в този договор, също са част от опасността за сигурността? Капиталите сами по себе си не. Значи тук основният въпрос е кой е реалният собственик. Кой ще стане реалният собственик на ЧЕС? Има ли той способности ефективно да управлява тези дейности, да гарантира тази услуга на населението? Има ли намерение да го направи? Мотивация? И също така, дали няма рискове много бързо фактически след това собствеността да бъде прехвърлена на някой друг, не на сегашния или на някакъв бъдещ реален собственик? То в договора има забрана за 5 години, ако се налъжа. Формално, което лесно да се преодолява. Формално да. Разбирам навикави, да. И тук има също един друг много важен главен въпрос, който считам, че министър-председателят трябва да потърси отговори. И да изиска веднага анализ защо се случи това нещо. Значи, ние видяхме, че системата за защита на националната сигурност не сработи. Ние имаме, мисля, че повече от 2 години закон за функционирането и управлението на системата за защита на националната сигурност. Тук не хвърлям вина върху отделните служби. Те вероятно са работили, вероятно са събрали необходимата информация. Тук не става въпрос за това дали управлението, включително и министър-председатели, са били запознати с факта, че компания Инерком има интерес към закупуването на ЧЕС.
Не е това целта на системата, да следи и да оповестява дори в някои случаи публични факти. Целта е да се изследва капиталите, кой седи за сделката, защо ЧЕЗ би приел такава сделка, защо би изключил и има ли рискови заплахи, които да проистекат от това нещо, включително и репутационния риск, който вече ни удари сериозно. Той удари и Чехия, между другото. И от тази гледна точка, ако това беше свършено, ако беше свикан съвета по национална сигурност към Министерски съвет, ако бяха обсъдени тези неща, имаше достатъчно време, включително да се планират и законодателни мерки. И аз мисля, че министър-председателя вече вероятно е потърсил отговори на този въпрос. Защо не сработи? Да. Без да политизираме нещата. Да върнем, ще се върнем отново в вътрешните проблеми, но да върнем малко и глобално разговор. Казахте Турция и Русия, че трябва да се концентрират усилията върху на контрразузнаването и на специалните служби. На 26 март предстои тази дълго уговаряна среща във Варна между върха на Европейския съюз и турския президент Ердоган. Смятате ли, че как да се открие баланса? Защото Бойко Борисов при срещата с Себастиан Курц, който има много ясно и категорично мнение по отношение на Турция, как да се намери баланса между това, че ние сме една граница с държава, която на 500 км от тази граница се водят военни действия в Сирия, този мигрантски поток. Как да се намери този баланс между европейската политика и гарантирането на националната сигурност, че през България няма да минат десетки хиляди, дано на са стотици хиляди, разбира се, мигранти. Аз първо не бих преекспонирал толкова опасността за това и заплахата, че ето видите ли, Ердоган би пуснал изведнъж тези мигранти и те ще хукнат едва ли някакто толкова през нашата граница. Той пак каза, Европейския съюз ще бъде съборен, ако аз пусна мигрантите. Значи той вероятно може да го използва това нещо като риторика, както казва и доста други неща, които аз считам за неприемливи. И ние трябва много внимателно да следим какво казва, защото там няма случайно изпусната дума при него. Така е. Според мен това по-скоро е част от риториката, преговорната риторика, за да се постигне някакво споразумение, някакъв баланс. Не съм много оптимист, защото в момента ми се струва, че като че ли противоречията са антагонистични. Няма как Ердоган да реализира интересите си и същевременно Европейския съюз да запази това, което иска и да реализира интересите си. По-скоро, тъй като Турция също е една държава, която изключително бързо, активно се развива, въпреки че в последните години има забавяне на икономическото развитие. И нарастването на държавната мощ на Турция води до нарастване на нейните претенции. Не случайно са изказванията на Ердоган в посока за къде са му душевните граници. Не случайно. Тези душевни граници не са ли с таргет към хората в Турция? Не толкова изнесени в Балканите, а хората в Турция? Според мен и вътре хората в Турция, но изнесени на Балканите. Имайте предвид, че самият Ердоган има изключително влияние сред диаспората зад граница, включително и в Западна Европа. Ние видяхме какво се случи в Турция и в Холандия. Той е в състояние много бързо да вдигне на протест няколко милиона души. Да, да си припомня, че и Холандия са на път съвсем да си скъсат. Те скъсаха всъщност дипломатическите си отношения с Турция. Много сериозно напрежение се дигна. За да имаме достатъчно време за всички теми, искам и се да ви попитам сега да се върнем малко и в тук в... Не, всъщност, след президентските избори в Русия, как ще се развият нещата между България и Русия според вас? С оглед на това, което се случи между Румен Радев и руския патриарх. Можем и това да го коментираме, но да се върна на въпроса ви. Вижте, в последните, да кажем, 4 години, може би, ние забелязваме изключително нарастване на потенциала на Русия, на държавната мощ на Русия. И това не се дължи толкова на нарастване на брутния вътрешен продукт на икономиката, която да генерира повече богатство. Това се дължи в по-голяма степен на нови технологии, военни технологии, които бяха демонстрирани от Русия. Може би дори още в по-голяма степен на демонстриране на способностите на Русия да води информационна война в глобален аспект. И не на последно место на
кризата в Съединените щати, вътрешните борби и неадекватната американска политика в Близки изток най-вече. И включително в Украина. Това доведе до ново преразпределение. Значи нарастването на потенциала и то на политическия потенциал, външно-политическия на Русия в резултат от тези неща, води до нарастване на претенциите. Руските претенции в момента нарастват в две посоки за разширяване на влиянието. Близки изток и Балканите. Именно от тая гледна точка ние трябва да бъдем изключително внимателни. И имайки предвид и това, което се случи между руски патриарх, но само с едно изречение и Румен Радев, това сигнал ли е за политически кръгове, на които Русия, да кажем, че разчита? Според мен е всичко, Кремл, което хайде, Русия, казва руският патриарх, няма нищо случайно. Разбира се. И това не е изпусната реплика, това е съвсем целенасочено. На мен по-скоро ми прилича на сонда, която беше забита в момента, за да тества каква ще бъде обществената реакция на това. Думите на руския патриарх аз не ги приема, но трябва да кажем изцяло, че те бяха в рамките на дипломатическия протокол. Добре, това е добро уточнение. Сега, накрая на разговора да се върнем и към актуалните теми в България. Сега е много популярна, всъщност популярна. БСП поискаха да бъдат отменени текстовете от Закона за частната охрана, където има съмнения, че кметовете ще направят свои преториански гвардии, с които да оказват влияние върху местните избори. Има ли така опасност според вас, господин Йовчев? Да ви кажа, аз не съм така навлизал в дълбочина на текстовете, които са предложени в закона. Мога да ви кажа принципно какво е мнението ми. Според мен трябва първо един такъв закон да гарантира ефективното взаимодействие между частните охранителни структури и структурите на Министерството на вътрешните работи. Това е един потенциал, който Министерството трябва да използва. На второ место, разбира се, че трябва да се остави възможността определени обекти да бъдат под частна охрана, т.е. да се аутсорсват част от дейностите, тъй като може да се окаже, че са по-ефективни. Но ако говорим за охрана на обществения ред и цялостно поемане на тези функции, съм склонен по-скоро да кажа не на това нещо. Сега, слушам, че в дебатите принципно сте доста се изострени, но се отрича като цяло това нещо, че закона позволява да се възлагат цялостно такива дейности по охрана на обществения ред и не бива. Дори ще ви кажа, че аз съм против и структурите на общинска полиция. Защото това са структури, за които, верно, че плащат общините, ако го има този ресурс в държавата, това означава, че той не е преразпределен правилно. И имаме структури, които са на подчинение на кметовете. А същевременно имат полицейски правомощи. Това, което се случи в Пловдив, последен въпрос, знак за какво е? Може ли да се канализира това напрежение за използване на политически цели? Как се контролира гневът на нацията, господин Йовчев? С това да приключим. Само минута и половина ни остава. Цяла технология няма да можем да се спрем сега как се контролира. Други въпроси е дали трябва да се контролира гневът на нацията. Политиката трябва да отговори на очакването на хората. Сега, това, което се случи в Пловдив, то се е случило много пъти. В обществото има натрупано напрежение и има усещане за несправедливост. Трябва да кажем, че едно общество, в което няма справедливост и цари невежество, е обречено на мизерия. Духовна и материална мизерия. И ние трябва много бързо да намерим пътя, по който ще излезем от тази ситуация. Много бързо трябва да сме в състояние да излъчим елит. Това не означава, че България няма умни и интелигентни хора, включително и в политическите партии в парламента. Но повечето от тези хора не са обществено активни. Те не са позиционирани така в обществото и не са припознати от хората като елит. Дали някой може да използва? Може да използва. За да могат да бъдат използвани обаче тези настроения, трябва да са налице още няколко неща. Трябва да има обща политическа нестабилност, т.е. властта да не се справя. Трябва да има криза, може би не непременно свързана с усещането за несправедливост. Трябва да има, освен това, възможност да се получи резонансен ефект, т.е. да има натрупване на много неща, които да предизвикат обществено недоволство. И трябва да има, разбира се, някой, който да се умее да канализира това на недоволство и да го насочи в управление. И само да и не. Виждате ли предпоставки това нещо, тези компоненти да присъстват в момента като наченки? При всички положения трудно ми е да кажа. И да и не. И предпоставките ги има. Субекта го няма, който може да го направи все още.
Добре. Благодаря. Който разбира, ще си направи изводите от този разговор. Благодаря за това участие. Така се разделяме. Ще се видим отново следващата седмица. Благодаря за доверието. До скоро.